работа и... Иначе добре. Виж как се отваря отпред зуба. 3 дни имам изпит. Отваря се отпред зуба, казвам. Автоматичен ли? Настройва се автоматично спрямо разстояние. Не бали му майката, не мога да ти говорим. Не знам, аз това фотоапарат не го... Я по-лижи малко. А? Лижи малко. Не. Не, така хубаво. Хуй, Рамос. Еха! Митко ще ми свърли от колата още малко. Ти път къде, бе? Ти път къде се буташ у мъже? Той си купил протеин, бе! Аре! Абе, ти като си купи това протеин, кой ще напи? Задрах колата вече. Абе, Влади, кой ще напи това? Не съм го направил това, бе. Стига, бе. А крика... Лут, човеката, лут! Я махни записа. Кара го ви. Махнал съм го, кажи. Да не мога да се видя. Да, чакай, че иска да каже нещо. Казвай. Снимай печетата, бе. Не бе, махнал съм го, какво ми Кой на мен ли ще ми Там казваш? взема апарата и абсолютно не пишеш към столата Вие снима. за тия зор казана ми крака за протеината, сата е на Бразил си е майка, бе. Не ли, бе, що? Абе, крика, Защото след това снимам. Бена ли? Ми да. А, То нормално. Да, бе, да, аз Ама аз защо записваш?